Здравейте! Казвам се Ейми Смарт, а вие сте на канала на The Solvers за специалисти по охлаждане и отопление на Hitachi. Добре дошли! Нека да започна, като ви предложа да се свържете с Hitachi за повече информация относно нашата политика за нулева вреда, която всички Johnson Controls Hitachi спазваме, за да сме сигурни, че ще се приберете вкъщи безопасно след всеки работен ден. А сега да преминем към въпроса. Днес ще прегледаме стъпките, които трябва да следвате за монтаж на жилищна система. Не само ще видим стъпките, които трябва да следвате, но също така ще ви дадем някои съвети, които може да бъдат полезни за R32. Инструментите за монтаж на R32 са практически същите като за R410A. Винаги обаче трябва да проверяваме дали инструментите, които ще използваме, са подходящи за използване с R32. За правилното функциониране на уреда е важно да имате подходящи инструменти в оптимални условия, независимо дали за монтаж, поддръжка или ремонт. Преди да изберем инструментите, трябва да проверим мястото за монтаж и уреда, който ще инсталираме. В този случай ще инсталираме жилищна система с вътрешно стенно тяло, 1:1. Това означава, че ще се нуждае от следните инструменти: сертифицирания цифров манометър, валцовач, тръборезачка, разширител, комплект гаечни ключове, динамометричен ключ, отвертки, регулатор на налягане, азотна бутилка, уред за тестване на течове, вакуум помпа и манометър. Вакуумната помпа и манометърът, който ще използваме, трябва да са сертифицирани за работа с R32, тъй като налягането му е по-високо, отколкото на R410A. И разбира се, не трябва да забравяме за безопасността – ръкавици, очила и подходящи обувки. На първо място трябва да проверите къде ще отидат уредите, както на закрито, така и на открито, и да подготвите всичко за монтаж. Тази стъпка е много важна, така че трябва да отделите време. За тази тема имате ръководствата за монтаж на двата уреда в кутията за оборудване, за да проверите дали имате нужда от нещо конкретно и дали всичко е готово. В този случай ще направим всичко в нашата лаборатория, за да обясним правилно всяка стъпка. Важно е, когато намерите правилното място за монтаж на външното тяло, да се уверите, че няма препятствия около входа и изхода за въздух на уреда. Уверете се също, че вибрационните изолатори, които ще използваме, са пропорционални на теглото на външното тяло. След като поставим външното тяло, ще свържем хладилната система. За да направим това, ще използваме нова тръба и с помощта на инструмента за развалцоване ще направим фитинги с разширение за херметична хладилна верига, която не пропуска течове. След като хладилните връзки бъдат направени, ще продължим с електрическите връзки, както с захранването, така и с връзката между външното и вътрешното тяло. Отново трябва да се консултираме с ръководствата за монтаж, за да прегледаме уреда. Както при външното тяло ще направим хладилните връзки чрез развалцоване на тръбите. След като направим това, отново е време за електрическите връзки. Когато приключим, ще проверим дали веригата ни е напълно херметична. За да направим това, ще направим тест за течове и вакуум и ще проверим дали няма течове. За да проведем теста за течове, ще въведем азот в системата. От съществено значение е да използваме регулатор на налягането, за да намалим налягането, което искаме да въведем в нашата верига. И така ние ще свържем манометъра към бутилката с азот и манометъра на колектора. Ние регулираме налягането до 41,5 кг на регулатора на налягането, така че да не се подава повече налягане в охладителната система. След като регулираме регулатора на налягането, отваряме манометъра на колектора и позволяваме на азота да навлезе в нашия уред. Когато налягането се стабилизира, затваряме манометъра на колектора и продължаваме да проверяваме за течове с помощта на сапунен детектор за течове. Както виждаме, нямаме течове нито във вътрешното тяло, нито във външното тяло. Така че, нека да преминем към следващата фаза на монтажа – тестът за вакуум. Затова първото нещо, което трябва да направим, е да изпуснем азот от тръбите. След като направим това, свързваме вакуумната помпа към уреда с помощта на колектора и вакуумметъра и провеждаме теста за вакуум, докато вакуумметъра отчете 0760.
След като се уверим, че вакуумът е правилен и няма течове и че целият кръг на хладилния агент е готов, трябва да спрем вакуумната помпа, да отворим клапаните и въведем хладилния агент, доставен с външното ни тяло в тръбите. Когато отворим клапаните, ще потърсим отново течове с помощта на електронен детектор за течове, както във външното тяло, така и във вътрешното тяло. Както виждаме, всичко е наред и няма течове. Затова трябва да включим веригата и да стартираме системата, като използваме контрола на проводника в режима и температурата, които избираме, за да проверим дали функционира правилно. Преди да приключим, нека ви напомня, че поддръжката на оборудването R32 е много важна. Тя не се различава много от това, което се изискваше преди. Необходимо е периодично да почиствате филтрите на вътрешното тяло, за да отстраните замърсяванията и да оптимизирате работата. За да направим това, ще отворим уреда и ще премахнем филтрите, които могат да се почистят с влажна кърпа и лесно да се поставят на място. Външното тяло трябва да се почиства с гъстен въздух или четка от професионалист. Годишната проверка на нивата на газ трябва да се извършва, за да се изключат евентуални течове. Предимството на използването на газ R32 е, че позволява зареждане директно в уреда. Тъй като това е чист газ, няма риск от промяна на неговата пропорционалност, както при R410A, който е газ със смесен състав. Надявам се, че този видеоклип беше полезен за вас, също и за други аларми и инциденти, и не се колебайте да посетите този канал в YouTube или да се свържете с нашия кол-център, който винаги е на разположение за всички въпроси, които може да имате. Поздрав на всички колеги монтажници и помнете, бъдете професионалисти и се наслаждавайте на работата си.